Мъжете вдясно, в посока към Калотина. Тук за пръв път минавам по този участък. Забранено изпреварването за автомобили. Карайте по главния път. Следващата маневра е след 14 км в посока към кулата. Това ли е ограничението тук? Сигурно. Кажи малко е. Не виждаш ли къде бъде? Това да, скорост на него да ще да увеличите скоростта. Ще карам... Ще да увеличиш. Да, 120. Тога не... Събър. Его е, 100. Да, 120. Очен лекар. Чакай, горещо ли ви стана? Аз сега го завъртях да е малко за тук, да е за по-лабно. Лъзгав участък от пътя. Лъзгав участък, ама тя говори за зимата. Той е въведен, но е жули. Левски, ги къде са намира, знаеш ли? Ето и на шоуто на сега. Е, тук трябва да е някъде. Е, това трябва да е. Да, тук майче се е, майче е Левски. Левски, нали? Многото му стори от Левски. Аз мисля, че тук е... То Левски е до летището. Да, и аз знам, че аз го гледам, аз на картата го намери. Значи, някъде в е този участък е. Е, да, тук някъде, ама не мога се ориентирам. Изобщо къде е. А това ми е брата, къде се прави брата? То не е там. Казахте, но е някъде вътре в София. Yeah. Не е ли? Yeah. Защото четах едни коментари, това, къде е това тогава един за друг, къде говори този от тигър. И някои бях казали, че Hell's Kitchen се е снимал в Нови Хан, само че между които казаха, че Hell's Kitchen не е в Нови Хан, където би порада, а не там, където е това един за друг, Hell's Kitchen е той там. Ама пак е извън София. Кажи, мантинелата сложена. Добре, това що не го направят, защото тези мантинели са сложени така по такъв начин. Що не може да се подава? Не виж. Да, аз виждам, не ми не знам я. София, Чепинци пък е обхожена мантинела. Еми, че няма изход. Няма изход. Не може да влезнеш в пътя или да излезеш, ако евентуално от тамта прекара. Ще стигнеш до тук, има мантинела. То даже не може да обърнеш. Да. Това ако обърнеш край, трябва да видиш. Колеш пълен София. Thank you.
Трябва да се една чупка се прави там. Там се хваща другия път, дето отива към Костин Брод. След 300 метра, продължете вдясно, в посока към кулата. Продължете вдясно, в посока към кулата. Така, сега спокойно. Сега там ще фаним един друг път, дето се води около връстен път вече. И се води високо, повече високо скорост на северна тангента. Карайте по главния път. Следващата маневра е след 2 км в посока към Костин Брод. Те не мога да го кажа. Паднали и забити. Същото да има бъдни стил. Да, София, човек. Тук е някаква невероятна лудница, като на движение.